Здравейте, казвам се Боян, вие сте в канала на Fishing Zone Reviews и днес ще ви покажа един от популярните модели воблери за риболов на пастърва на марката Jackson, а именно Troutune. Първият модел от серията е изплаващия. Той е подходящ за равномерно водене, както и за облавяне на по-плитки места. Голямо удобство с плаващите воблери е това, че когато искаме да обловим някое по-недостъпно място, имам предвид по-точно когато има колони над водата, които са ниско и ни е трудно да захвърлим, можем просто да хвърлим преди колоните и течението ще отнесе плаващия воблер точно на правилното място. Следващият, стандартният вариант, 3,5 грама, може би е най-универсалният от цялата серия. Него можем да използваме общо взето навсякъде. Покрива както по-плитките, така и по-дълбоките места, когато изчакаме да пропадне. Перфектен е както на равномерна проводка, така и на Twitch. Вече по-тежкия вариант, heavyweight на 6 грама, използваме когато течението е много силно и дълбочината, която облавяме, е значително по-голяма. Хубаво е да имаме такъв воблер в примамките си, понеже имам доста места, на които е много трудно да свалим някои от по-леките примамки, затова приложение на 100% има. Воблерчета са оборудвани с достатъчно здрави куки, няма нужда да бъдат сменяни. Цветовата гама е много широка, има както по-естествени, така и по-ярки цветове. Разнообразието е голямо и на трите варианта. В допълнение към тези три мога да спомена, че има и още един вариант, който реално е с абсолютно същата форма на този воблер, но неговото име е Атлет, той е suspending, не потъва, нито пък изплава. Застава в тази позиция, в която сме го оставили в паузата, той тежи 3,2 грама. Него го използвам, когато рибите са по-пасивни, по-мудни са и не искат да реагират добре на по-агресивните примамки. Многократно съм използвал този воблер във всичките му разновидности и смело мога да кажа, че е примамка, която никога не излиза от кутиите ми. Лично аз най-често използвам варианта на 3,5 грама, стандартния бавно потъващия. Споделете в коментарите кой модел вие бихте използвали и защо. Надявам се видеото да ви е било интересно. Ако имате допълнителни въпроси, чувствайте свободни да ги зададете в коментарите. Абонирайте се за канала и очаквайте още нови интересни видеа. До следващия път!